Преди да си поръчате ограда тип штора, проверете тези неща, за да не плащате два пъти. Първи фактор анкер, а не дюбел. Дюбел перон или анкер. Разликите са огромни. Нискобюджетен вариант за монтаж, който времето не е траен. Понеже тази пластмаса, като я набиете бетона, тя след време ще изгние. Ние използваме задължително анкер. Не разчитаме на дюбели, понеже не са трайни във времето. Второ, усилен пелдразен държач. П-образният държач, който реално държи ламелите. Това, което ние произвеждаме, е от подцинкована стомана с дебелина 1,5 мм, което го прави изключително здрав. Не се огъва, не се сучи. Ако сте на село, може да отрепите някое прасе с него. Говорим за това нещо. Трето, стабилност на ламела. За пореден път казвам, ветроустойчивия профил, който създадохме. Има студено подцинковане, има и горещо подцинковане. Студеният цинк е повече маркетинг, отколкото ефект. Като цяло, ние като производител разчитаме на цинк 275, което ще рече 275 грама цинков материал на квадратен метър. О, спри с това гушвай в тази малко. Ти ми надух главата със сипама. Праховото покритие трябва да е по-висок клас на материала. Задължително трябва да има UV защита, защото при липсата на така на втората година оградата ще е толкова амортизирана като стар москвич. Ето това е един елемент, който липсва в много огради. Този елемент е завършващ, той е необходим също така за оттичането на водата, най-горната част. И също така придава изключително красив и завършен вид на вашата ограда. Когато с глобката, профила, усиленият П-образен държач, всичко е както трябва, тая врата, тя стои като заварена, но реално не е. Ако и вашия имот искате да има такава визия, такава хубава ограда, такива хубави врати, може да ни посетите на Оградни пана БГ или на посочения телефон.